Ами, просто искам да ви кажа, че такива ситуации е имало и ще има и в бъдеще. Нали? Просто сега има пострадал човек, който е бил далеч от място, но по всяка вероятност нещо го ударило. Ударило? Да. Не е ударено, защото тя е била нагоре. Не. Скъсва се. В самия котел има много тръби. Една тръба... Втори котел? Пети котел. Една тръба се скъсва и повлича си, по всяка вероятност, още не сме установили още колко, но още десетина покрай нея, като има пробив, нали, те са плътни на друга тръбите. И това е станало, което, нали, ще почнем ремонт да го отстраним.